Къде ще стои България във външната политика? Коментарите на професор Захари Захариев и Милен Кремечиев. Добър вечер, господа, и добре дошли. Преди това да ми кажете как ви изглежда този кабинет. Няма да има 100 дни толеранс. Кабинет на компромиса. Професор, мене, първо към на вас. На мене ми се струва какво необикновен. Го държи? Каква е спойката? Необикновен по две причини. Първата причина е, че официално е обявен като експертен, а носи сугубо политически характер. И второто необикновен, че става дума за кабинет, който е плод на едно коалиционно разбирателство, без да, разбира се, да се нарича такъв коалиционен, но в който тотално отсъства единия коалиционен партньор. Такива чудеса действително рядко се срещат, в която идея е парламентарна практика. Запомнете си мисълта, защо отсъства единия коалиционен партньор? Господин Кремечиев, за да кажат после ГЕРБ, не се справиха, продължаваме промяната, не търсете от нас политическа отговорност. Нека, възможен прочит ли? Нека да не бързаме, защото да, министрите са ясни, но втория ешелон, освен това агенции и всички други незапълнени позиции... Но те почнаха да се пълнят. Не е ясно дали няма да са плотна договорка. Много вероятно да бъдат плотна договорка. Но ако мога само да ви отговоря аз на поставения въпрос. В момента тази коалиция, която се сформира, аз се наричам коалицията, защото ясно е, че има коалиционно споразумение. Да. Няма какво да... Който и каквото да ще калкави, говорим за коалиция. Тя има в момента един единствен сериозен така... сериозна спойка. Това е противодействието на президента Радев и служебното правителство, служебните правителства, които управляваха до сега. Тази конфронтация, която се събуди, първо, разбира се, конфронтацията между Радев и Борисов, личните нападки, обиди, след това отношението му към продължаване промяната, привръчване на мандата и така нататък, се видя, че това ще обедини всъщност тези два различни полюса, ГЕРБ и продължаваме промяната, за единен фронт срещу президента. И то се вижда от първите изказвания, даже на министъра на отбраната се видя, че се влиза в пряка конфронтация с досега военната политика на управляваната от президента служебна власт. Тази коалиция, професоре, какво само, е мястото да, на ДПС? Само бих искал тук да добавя, че може би това е необходимото условие, за което говори господин Кирмечиев, но в никакъв случай не е достатъчното условие, за да бъде стабилна тази коалиция. Сигурно, да. Това е. И втория момент, който аз мисля, че това е последния опит на господин Бойко Борисов, действително да се опита да съхрани и собствената си глава, но в същото това време да не постави под въпрос бъдещето на създадената от него политическа сила ГЕРБ. Защо? По този начин той все пак в тая цук-цванг ситуация, в която беше оказан, практически му оставя един свободен периметр в даден момент да се опита да обърне палачинката, като разбира се съхрани партията и, ако е успял, разбира се, и самия себе си. Дали ще му се отдаде тази игра? Малко е трудно да се каже, но познавайки все пак неговия досегашен политически опит и неговия тефлонов характер като политик, нали, на който нищо да не се лепи и който може днес да говори едно, утре да говори друго, мисля, че и този път не бива да избързваме в своите крайни оценки относно бъдещето. Можем да очакваме всякакви изненади. А втория ешелон, тук съм съгласен, има какво да се раздава, трябва да се плаща, разбираше всичко това, но то не може да реши основното, легитимацията на този кабинет като коалиционен кабинет. Защото втория ешелон е винаги зависим от първия ешелон. Така че от тази гледна точка за мен нещата не са никак предрешени, не са никак стабилни. Те ще зависят до голяма степен, разбира се, и от външните фактори. Без съмнение това нещо така ще бъде. Но нека да не забравяме също, че те ще зависят и от процесите, които се развиват на преструктуриране на българското политическо пространство, на българския политически пазар. Това, което видяхме с продължаваме промяната, нали, е само едно начало. Въобще, убеден съм, до една година ние ще имаме съвсем нови субекти на българския политически пазар, които може би вече ще конфигурират нещо принципно ново. Какво президента ще прави партия? Възможно ли е да очакваме нещо такова? Този въпрос го задаваме толкова години вече, не знам доколко е резонен.
както се казва, други като него плакаха. Ами ако си е взел пулка от тези другите, дето плакаха. Не знам доколко би могъл да бъде успешен. Ми Георги Първанов, Петър Стоянов, също имаш такива желания. Не знам доколко биха били успешни. Ние чуваме и за господин Гешев, че той има някакви политически амбиции. Аз не мисля, че всъщност може би това, за което говори професор Захариев, е по-скоро около тях двамата. Определено има необходимост от нови лица. Точно така. Това е вън от тях двамата. Според мен няма да се даде един от тях, защото и президента натрупа много негативи, събра доста опозиция срещу себе си. Този поведените протести, които той каза, че ги е повял с дигнати умрук, всъщност в момента са под неговите прозорци. Така че доста се изтърка неговия блясък на водач на протестите и борец за правата на българските граждани. Затова, според мен, ще има нови обекти политически, но те няма да бъдат между тези двама вече доста изтъркани лица, президента и главния прокурор. За ДПС ви попитах. Каква е ролята им в този кабинет, след като ще правят конституционната реформа на ДПС? Задния пръст. Говори поредният... се, че имат две ведомства и така нататък. Аз дори би го нарекал поредното влизане на ДПС в традиционната и роля на езичето на везните. Говоря за аптекарските везни. Те от край време, вече повече от 30 години, действително се опитват и според мен много усмешно играят тази роля. И до голяма степен на където това се... т.е. на където се наклони, нали, съответното блюдо, натам, разбира се, отива и това езичек, извличайки винаги полза от властта и винаги присъствайки, било пряко, било задкулисно във всяка една власт. И днес, между другото, това, което те правят като конституционна реформа, това е вторично. Това няма никакъв особен смисъл. Избирането на Певски. Това е, разбира се, все пак една индулгенция за господин Певски, съхраняване и на неговата глава по този начин. Изпирането му, така ли? Изпирането му, точно така. Но другото е по-важно. Тук е да съхранят своят капитал в администрацията на България и при този кабинет и в никакъв случай да не се посегнат на тези средни кадри, които до голяма степен обезпечават реалната политическа тежест на ДПС в нашия обществено-политически живот. В момента ДПС играе, всъщност от 2009 година, даже без да е пряко в управлението, много важна роля в нашият политически живот. На СДС? Да. Прощавай, от тогава. Да. Вземете Филип Димитров, вземете. Да, колко примери може да... Аз казвам вече извън винаги реално в коалицията. 30 години е това нещо. Но виждате, че те са, може би, най-стабилната евроатлантическа ориентирана партия. Те до момента не са имали и едно изречение от това България да се отклони по някакъв начин от своят курс. Те бяха партията, които първи внесаха за помощ за Украина. Първи подкрепят влизането ни в еврозоната, в Шенген. Тоест всички тези проекти, които са заложени... че е нормално да ги търсят. ДПС ще бъдат търсени за това категорично. Да, 100%, защото вижда се, че ще има плаваща подкрепа. Ако е, да кажем, промяна на конституцията, тук може да се търси някаква подкрепа на БСП. Що се касае подкрепа за Украина, тук е ясно, че няма да стане. Но ДПС ще бъдат там и ще подкрепят тези политики. Тоест, програмното правителство, което в момента е изработва тези точки, те ще съвпаднат изцяло с политиката на ДПС и ще има, със сигурност, няма да има разминаване в това, в подкрепата им в тази програма. А от външната политика, искам какво нещо да допълня. Много се извинявам. Значи, това, което казах за езичето на тези везни, то, между другото, се отнася с пълна сила и по отношение на тяхната външно-политическа, международно-политическа платформа. Любопитното и специфичното за ДПС е, че това е партия, която се обявява за либерална, която дори оглавява европейските либерали, но в същото това време, това е партия, която няма никакви идеологически устой. Тя няма, между другото, никакъв идеологически фундамент. Тя има един до голяма степен етнически предопределен такъв, нали, в своята политическа линия и всичко друго е основано на базата на прагматизма. Прагматизъм стопански, прагматизъм политически и, разбира се, прагматизъм външнополитически. Ако вятъра се обърне
по някакъв начин, просто приеме хипотетично, бъдете сигурни, че те ще намерят верния път и в тази посока. Във външната политика какво да очакваме? Начало с Мария Габриел. Първо, ако искате Украина, Северна Македония, да. Шенген, еврозона. Настроен съм оптимистично относно госпожа Габриел, тъй като като бивш евродепутат, еврокомисар, тя определено има много по-близък начин на комуникация, отколкото до сега служебните правителства, даже самият президент Радев, с администрацията и decision makerите в Брюксел. Затова, според мен, тя ще има ключова роля в преговорите за вдигане на ветото към Шенген. Не смятам, че това е случай бързо, но при всички положения ще на фона на всичко, има... което се случва в момента в България... Що му спя един издирван с червена бюлетина бизнесмен в кавички, жив или мъртъв да се окаже в България. И един друг да излезе. Как можем изобщо да говорим с наглядица? Но, въпреки това, според мен тя може да постигне доста по-сериозен пробив. Тук голямата загадка е, според мен, големия сблъсък ще бъде бюджета и еврозоната. Защото желанието за поддържане на 3% бюджетен дефицит до 2025 година, докато трябва да влезем в еврозоната като задача, ще бъде поддържан изкуствено. Т.е. той ще бъде натискан и тук, според мен, ще превръщат искри, особено около местните избори. И много е вероятно да се случи гръцкия сценарий. Т.е. България да задържи този 3% дефицит с големи скандали, разправия между партиите, но влезем ли в еврозоната, нали, да избухне, така да се каже, в лицето ни. Така че големият сблъсък на двете основни партии ще бъде първо за задържане на бюджета и неговото разпределение. Значи тук само бих искал да допълня това, че онова, което очаквам да се случи, е по-скоро една бюджетна, една счетоводна стъкмистика около тези 3%, нали, която обаче на практика нереална, няма ни най-малко. Нереална, разбира се, и която няма по никакъв начин да ни доближи до тази цел 3%. Защото няма нормално мислиш обществено или политически ангажиран човек, който да не е за това действително България да няма висок дефицит. Всички сме за това нещо. Но да се постигне такава магия да се направи, нарече това да се случи, това е просто абсурдно. Трябва да си пълен лаик. Така че ми е тези много обещания опитно. Да, Василев, няма да се случат. Нека да видим какво ще ни предложат, откъде ще режат. Второто, което е, те са в много деликатната позиция, че трябва да режат, а пък в това нещо трябва и да успокояват улицата. А идват улицата, и местни кое... избори? Точно така. Идват местните улицата, избори. Улицата какво може да я провокира, господин Керемичиев? Ето го виждаме в събота, голям протест организират Възраждане. Предстои да разберем колко точно ще бъде обемен. Но има такъв народ, също иска да помогнат. Възраждане, разбира се, те следват политиката и на други такива партии, които вече са в историята, чрез протести да поддържат високият боен дух. Но това боен, ще възбуди ли улицата? Боен дух. Не, това не е улицата. Това са организирани протести. Улицата всъщност по-скоро в момента се вдига и застава под прозорците на президента Радев, отколкото да застава пред Народното събрание. В момента има все още толеранс към това правителство, все пак само на един ден. И тази коалиция има желание все пак ни България да има нормално правителство. Така че това ще се отпуши тепърва. Отново съм съгласен с професор Захариев относно разпределението на бюджета. Тоест, вече има премиера. Каза Денков, всички мислят да почнат да подготвят своите бюджети. Тук ще стане голямата битка за разпределението на бюджетите по министерства. Заложените мини, заложените от предишното правителство. Има ли много заложени мини? Със сигурност има много заложени мини. Аз поне за Министерството на отбраната знам няколко. Да не говорим за Министерството на земеделието. Какво знаете там? За Министерството на отбраната ли? Да. За Министерството на отбраната, всъщност, България е едната страна, членка НАТО, която да се крити помощта, която изпраща в Украина. Освен това, ще стане ясно и видимо по какъв начин България продължава да бъде основен доставчик на боеприпаси на украинската армия. За пореден път въпреки клетвите и на президента, и на неговият служебен военен министър. Така че ще издадат доста интересна информация, която според мен ще удари госпожа Нинова в един момент, тъй като с нейно разрешение и с нейния подпис са излизали тези засекретени доставки. България продължава да
да бъде много активна в подпомагането на Украйна, въпреки шизофренното поведение на някои служебни министри. Професор Захариев. Значи само е достатъчно да видим нашите заводи, които или предприятия, защото не всички отговарят на това понятие завод, да, пенсионно, които са в рамките на военно-промишления комплекс, да видим, че всичките работят на 100% на натовареност, без никакво прекъсване, на няколко сменен режим. Може ли някой да ми обясни това, което произвеждат, къде отива? Може би изведнъж ние сме решили всички проблеми на българската армия, И как Полша взема се по-достойно място във външно-търговския обмен на България, между другото, и така нататък. Това са просто камуфлажни действия, които рано или късно, разбира се, това са мини, но аз не ги изключвам и в други министерства. На териториалното устройство и в някои други също. Министерство земеделието има неразплатени огромни средства. И разбира се, както добре познаваме от миналото, всичко това ще бъде прехвърлено или вменено като задължение, като тежък грях на старото правителство, т.е. на служебното. Винаги е така. Винаги е така. Обаче, много е важно другото, какво те ще предложат като алтернатива? Наблюдавайки състава на този министерски съвет с малки изключения, тук, разбира се, аз също присъединявам към оценката за Мария Габриел. Аз от нея не очаквам екстремизъм. Просто ние е присъщ в личностен план и второто все пак е човек с опит. Но в други, гледайки експертния характер на този кабинет, просто не мисля, че много скоро няма да се окажем действително под натиска на неблагополучни решения, които да събудят социално-икономическото недоволство, които да ангажират и двете профсъюзни централи също, именно да ги радикализират като готовност за някакви действия. И тогава, разбира се, може би ще дойде момента на господин Бойко Борисов, който да каже, ние правихме всичко това в името на България, но той кабинет, който вие направихте, той просто за нищо не става. Така ли е? Такъв ли е сценария? Не, това е хипотеза. Аз не го казвам, че остане. Много хора казват. Да? Това е един от възможните сценарии. Според мен, ако се случи, би се случило в първите 9 месеца. Защото тогава госпожа Габриел ще има много по-лесен изход. Ако се наистина завъртат позициите, тогава стане малко по-трудно. Тогава тя е министър-председател и носи отговорност за своите министри, въпреки че те не са нейни, но въпреки това тя то е. Може и да има смени, не тя се е знае. Първа между равни. Сигурно ще има смени. Ако мина тези 9 месеца. Сигурно ще има смени, но въпреки това, мнозинството от министрите ще бъдат с краската или подкрепата на продължаване промяната. Така че, според мен, първи 9 месеца ще бъдат много ключови, защото идват и местни избори, там ще сблъскат двете партии. Няма как няма да ли да сблъскат. Ги скарат местните избори? Могат да ги скарат, разбира освен се. Освен ако и тук не са се разбрали вече. Не са се разбрали. Там битката ще е голяма, особено в големите градове. София, Пловдив, във Варна. Все пак се видя, че се подинаха обвинения срещу кметя Портних. Така че в големите градове ще има сблъсък много тежък и там ще излязат на много сериозни искри. И според мен това ще бъде първото разклащане на коалицията. Значи, само бих добавил това, че ако те удържат първите 9 месеца и направят успешно прехода от един министър-председател към втория, към именно Мария Габриел, то тогава моето пророчество е, че той кабинет може да се изкара и 4 години. Да, абсолютно. Да. Ако издържи този тест. Което е много под голям конкретен въпрос. Финални думи от вас, господин Керемичев. Нека да бъдем все пак оптимисти. Нормално правителство редовно е много по-добро от каквото и да е служебно. Има в момента огромно мнозинство за промени, това число и в най-важните аспекти, Шенген, еврозоната, помощта за Украйна, план за възстановяване и така нататък. Нека да бъде проявим малко спокойствие и доверие. Аз никой смятам, няма че да прояви този толеранс. Не, казвам спокойствие, да не говорим за толеранс. Това е правителство съставено от партии, които с отвращение гласуваха за съставянето му, но въпреки това ще го подкрепят, според мен, колкото може по-дълго. Финални думи от вас. Големият проблем е, между другото, че
срутването на тази политическа конструкция, на това парламентарно мнозинство, до голяма степен действително е под въпрос до момента, до който нямаме политически субект или няколко политически субекти, които да бъдат готови да предложат някаква алтернатива на българския народ. Нещо различно. Благодаря ви, господа, и до нови срещи. Не. Милен Кремечев и професор Захари Захариев пред Тъдънят он ер. Така се разделяме до утре точно в 19:20, а вие останете с програмата на телевизия България он ер.